Здравейте, скъпи телевизионни зрители! Още тук и сега искам да ви благодаря за това, че сте зрители на Балкан Фолк. Да ви благодаря за дългогодишното ни телевизионно приятелство. Уверявам ви, че и в бъдеще нашият екип ще продължи да издирва и да съхранява най-ценното от фолклорното музикално изкуство, да го пази в богатия ни фонд, което е една основа да имаме здрави корени всички ние българите, а и така всички, които идват след нас, ще могат да усетят силата и красотата на българския фолклор. Така че какво е България без българския фолклор? Въпросът ми е риторичен. Отговор обаче следва и в следващата една минута. Време, в което ще видим какво предстои днес. Днес Балкан Фолк ще започне с песните на смесената фолклорна група за изворно народно творчество Лясковчани от село Лясково, община Девин. След тях ще продължим с изпълнение на смесена група за автентичен фолклор от село Сусам, община Минерални бани. Ще слушаме и женска и мъжка певчески групи от село Струма, община Сандански. По-късно ще се радваме и на таланта на Мартин Борисов от Перник. Финалната част на Балкан Фолк и днес ще бъде запазена специално за класацията «Песен на месеца». Днес ще стартираме с изпълнение на групата за изворно народно творчество Лясковчани от село Лясково, което се намира в община Девин. Художествен ръководител на формацията е Христина Димитрова. Песните, които предстои да чуем, са съчетани в китка, която е наречена «Родопа пее». No!
мен е удоволствие отново да участваме тук. Организацията е страхотна. Това е една ферия от гласове и багри, която всеки път носи положителни емоции за нас. Добре дошли във Велико Търново. Какво включва днешния ви ден? Днешният ден включва нашето участие в трите формата. Също желаем да посетим Царевец, което е много красиво и впечатляващо за нас и ни е интересно да бъдем и там. Нека да припомним на нашите зрители каква е историята на лесковчани. Смесена фолклорна група за изворно народно творчество Лесковчани е към Народно читалище Просвета село Лясково. В този формат тя съществува от 2008 година. Стремим се да пеем автентични песни, да сме облечени в автентични носи и да запазим корените си, така да кажа, и да ги предадем на бъдното поколение. Тези песни от самото село ли са или са характерни за Родопите като цяло? Две от песните са характерни за Родопите като цяло. Две от песните са... Едната е типично лясковска песен. Коя? Значи песента Кути Мамайчо. Тя е записана през 1983 година от народната певица Василка Станчева. Тя е родом до нашето село Лясково. Тя е от Михалково, солистка била към Българското национално радио. Другата песен е Хранила майка Кутила, също е лясковска запазена песен и ние сме на нас ни е предадена от бившия колектив, който е бил преди нас. След толкова много родопски песни, сега е време да чуем и как звучат автентичните тракийски песни. Ще го направим с помощта на групата за автентичен фолклор от село Сусам, община Минерални бани. Тенчо Пасев е художествен ръководител на формацията, която ще слушаме и гледаме сега. Драго ми беше, мамо, драго ми! Да си за мина, мамо, да си за мина, покрай Юркянче. Тада си видя, мамо, тада си видя бяло бакалче. Бяло бакалче, мамо, бяло бакалче, на стол седеше. Чувствате днес? Много хубаво. Добра организация, всичко е точно. И в другаде сме участвали, но тук просто е перфектно. Нека да научим повече за вашите състави, от кога датират, какви са традициите при вас? Нашия състав, за мъжката група аз говоря, аз съм от 77-ма година. Тогава се уволних и постъпих и до ден днешен съм в групата. Заварих бащи и дядовци, които ги няма вече между нас. Ние останаме, аз съм вече 40 години в групата и продължаваме с така неумерни усилия да съществуваме, защото годините са трудни, но все пак успяваме по някакъв начин да съхраниме българското. В женската група вече имаме съвсем млади дечица, така че опитваме се да съхраним българското. И не само българското, а и местния си фолклор. Там са концентрирани усилията ви. Да. Нека да кажете повече за песните, които изпълнявате. Как ги издирвате? Имате ли натрупан архив от такива песни?
песните са ни изцяло автентични. Значи това, което са пели баби и дядовци на времето по седянки, ние ги издирваме от стари хора, записали сме текстовете. За съжаление, вече са много малко хората, които могат да дадат, нали, като мелодия. Нали, текста по-лесно, но мелодията е доста трудно и сега започнали сме вече, нали, може да е фрагмент от песента, но сме ги записали, за да може да го запазим и за идните поколения. Покачила се и Тодора, покачила се и Тодора, на люля китки да бере, на люля китки да бере. Тодора, слушахме родопски песни, след това тракийски. Сега е време да послушаме и песните от Пирин. Ще го направим с помощта на изпълнителите от село Струма, което се намира в община Сандански. Ще слушаме женската и мъжката певчески групи от това село. Разболе се Димка, разболе се Димка, о, тежката болест, о, църната чума. Димка, майка вели, Димка, майка вели, не си умра, мале, млада ем зелена. Млада ем зелена, млада ем зелена, бела ем цървена, бела ем цървена. Мале, девет бели саи, девет бели саи. Кой ги облече, кой ги облече, облече с облече, облече с облече. Майка Димка вели, майка Димка вели, не
boj mi se, Dimko, ne boj mi se, Kirko. Ti si maš, Dimko, ti si maš, Kirko, četvorica braća, četvorica braća. Dvama take pratim, dvama take pratim, Ljugora zelena, zavoda studena. Zavoda studena, zavoda studena, na tebe za zdrave, na tebe za zdrave. Dvama take pratim, ljubole široko, vile da nabera. Vile da nabera, vile da nabera, vile omajniče, vile omajniče. Tada si omaja, tada si omaja, tvoja teška bolest, tvoja teška bolest. Получихте положителна оценка от журито, как я приемате? Имате покана за европейски шампионат. Ами добре, приемаме като за първи път и първо участие на вашия фестивал. Сме много радостни и много доволни. Разкажете ни повече за съставите. От мъжете ли да започнем? Да. Добре, кога е сформиран вашия състав? Ми, вече сме група от 10 години. Читалището беше спрело от дейността. Възстановихме ги наново и почнахме да ходим по фестивали, да пеем нашите песни там в нашите си край. Прави ми впечатление, че мъжка и женска група, характерно пеене ли имате за мъжки и женски гласове, така се представяте? Смесено не може. Ами не, имаме изпълнение и смесени песни, но сега сме решили на фестивала да участваме по-отделно, за да покажем и женското певческо пеене и мъжкото певческо пеене. Вашия състав кога е създаден? Нашия състав е създаден малко след техния, 2 години след техния, с единствената идея да популяризираме нашите песни, македонските от нашия край, с което мисля, че успяваме. Какво ви доведе във Велико Търново? Как разбрахте за събора? Ами за събора разбрахме от медиите, от колеги, които преди това са идвали на фестивала. И мнението беше положително и затова сме тука. Oh,
лажице то, кой ке лаже. Аго цвето не се лаже. Кренала си, кренала си. На коми ти лябда носи. След изпълненията на групите от Лясково, от Сусам, от село Струма, сега е време да продължим и с изпълнение на акордеон. Ще ги слушаме от Мартин Борисов от град Перник. Един млад талант, който е дългогодишен участник в фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк. Не само това, Мартин беше част от майсторския клас Кравцов, воден лично от професор Николай Кравцов, който е декан на Санкт-Петербургския университет за култура и изкуство. Да се радваме на Мартин и да го слушаме. Thank you.
Казвам се Мартин Борисов, от град Перник съм, на 19 години. Занимавам се с фолклорна музика, акордеон специално като инструмент. Къде се обучаваш на акордеон? Обучавам се в Перник, в ЦПЛР, ОДК, град Перник, с художествен ръководител Иван Иванов. А от колко време се занимаваш с акордеон? Фолк певиците казват ми, откакто се помня, аз не съм откакто се помня. На 11 години бях, като започнах с акордеона, иначе преди това, като всяко дете, тъпан и такива, да опитаме от всичко, но в крайна сметка си остана акордеона. С какво акордеона провокира интереса ти и задържа вниманието ти? Ми, може би, че много богат може да се експериментира с него. Има много голями възможности за свирене на всякакъв вид музика. Дори рок-н-рол. Приятели, записите, които гледахте току-що, са заснети на сцените на световния шампионат по фолклор. Сега обаче ви предлагам да пренасочите вниманието си към четирите песни, които ще звучат в следващите минути, защото те участват в класацията ни «Песен на месец юни». Гледайте и слушайте много внимателно. Yeah.
питам, да си та питам, ари ти чували си за мен да гълчок, за мен да гълчок, за мен да гълчок, радо по цело село. Това е всичко в днешната ни среща. До следващата е ваш ред да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. До следващата седмица по същото време.